Това не е реклама, това е първи поглед към мястото, което ще определя моторния спорт на Балканите през следващите години. България е на прага на най-амбициозния си моторспорт проект до момента. Край Самоков се изгражда А1 Мотор Парк, бъдещата най-голяма и модерна писта за моторни спортове на Балканите, чието официално откриване е планирано за 21 март 2026 година. Трасето, известно доскоро като Lara Racing Circuit, вече носи ново име след стратегическо партньорство между оператора на съоръжението и А1 България. Ход, който ясно показва намеренията проекта да надхвърли регионалните рамки и да се насочи към европейския елит. Самата писта е проектирана с дължина почти 4 км и разполага с 15 технични завоя, 8 леви и 7 десни. Старт-финалната права е над 900 метра, което позволява на състезателните автомобили и мотоциклети да достигат скорости в диапазона 280-300 км в час, в зависимост от класа, разбира се. Широчината на трасето е минимум 12 метра, като в определени зони достига до 15, а зоните за сигурност и рън-оф полетата са изградени в пълно съответствие с стандартите на FIA и FIM. Една от ключовите характеристики на А1 Мотор Парк е гъвкавостта. Трасето предлага цели 21 различни конфигурации с дължина от малко над километър до близо 4 км, което го прави подходящо както за професионални състезания, така и за тестове, тренировки и любителски събития. Проектът е замислен така, че да отговаря на изискванията за FIA Grade 3 и FIM категория B. Това означава, че пистата ще може да приема състезания от сериите Формула 3, GT3, шампионати за издръжливост и почти всички дисциплини в пистовия мотоциклетизъм с изключение на MotoGP. Очакваният зрителски капацитет варира между 20 и 30 хиляди души, като са предвидени основни трибуни по старт-финалната права, естествени зрителски зони около ключови завой и VIP пространства с директна видимост към трасето. Комплексът ще включва съвременни боксове и падок контролна кула, медицински център, ресторант, зони за симулатори, обучения и корпоративни събития, както и хеликоптерна площадка. А1 Мотор Парк се реализира като изцяло частна инвестиция в местност Доспей на около 12 км от Боровец и на по-малко от час път от София. Строителството стартира през пролетта на 2025 година и се разви с впечатляващо темпо. Само за няколко месеца трасето достигна до етап асфалтиране. Инвеститорите от Главболгарстрой и GBS Energy Solutions не крият амбицията си пистата да се превърне в ключов за позиционирането на България на световната моторспорт карта. Лице на проекта е българската звезда от Формула 3 Никола Цолов, чийто състезателен автомобил вече носи логото на бъдещото трасе. Преименуването на А1 Мотор Парк е част от по-широко партньорство с А1 България. Брандът на Телекома вече присъства на ключови места: старт-финалната арка, входно-изходните зони, фасадата на основната сграда, стената за награждаване, както и по самото трасе чрез флагове и информационни елементи. А1 има утвърдено присъствие в спорта чрез Макс Спорт и партньорства в различни дисциплини, а включването в моторспорта се разглежда като логична стъпка в тази посока. Целта не е просто брандиране, а изграждане на дългосрочен моторен хъб, който да привлича международни серии, да подпомага развитието на местни пилоти и да превърне А1 Мотор Парк в новата сцена на най-високите скорости на Балканите. Надяваме се, че се насладихте на тази обиколка на пистата. Ще бъдем признателни, ако харесате видеото и се абонирате за канала.